Здравейте, в днешния клип ще ходим на сладките води на река Дебнево. И тук сме в сладките води на река Дебнево. Ще бъдем с няколко момчета, вие тях не сте ги виждали в другият канал, ще ги видите тук. Едното момче вече сте го виждали в един от клиповете, където си боядисвах апаратите. Плана сега в момента ми е следния. Най-високата скала искам да се хвърля на Dead Dive, на Dotsing. И ще видим дали ще стане. За всеки случай съм си взел една преносима батерия и си взех за тази батерия, понеже тя мисля, че може да се зарежда с кабел. Обаче си взех такъв калъф, който, чакайте сега ще покажа. Какво ви покажа, ви знаете. Лепка се за калъфът и ми зарежда телефона, просто докато снимам да ми е по-удобно. Го взех точно преди тази цел. Сега отиваме да вземем нещо за ядене. Взимам ги и тях. Тръгваме. Сега минаваме тук през магазина си взем да ядем. И заминаваме към Дебнево. Май се изгубя, защото не знам дали ще успеем да стигнем. Стек с вода. На бе, пастурата бе! На! Да ми дай едно шишенце, моля. А, така. Ще направим някаква иллюзия. Я почни да свириш. Ето хора, и те се зарежда за 10 лева. Няма да повече. Който кара кола дед гори, те и шай. А тя е станала на... Ооо! Къде са ми ключовите? Дръж! Защо не фана? Ела, сега да видиш как ще се замавам с раницата. Ей, какво направи, човек? Дай. Ето. Ето сме тук на полянката. Събираме си багажите. Днес към стана на си. Чакай само да обърна да покажа къде ще правят дотсинг аз. Значи... Не от тук, дето съм сега. Е от тук, от тази скала. Ще фокусирва. На дотсинг. Обаче малко е плитичко, виждат с скалите. Ще видим. Всичко става с пробване, пък да не остане. Някой иска ли да изяде завтра? Аз се заснема на стерео. Сега как слизам. На стерео? Да. Няма стерео нищо. Има тук хора, бе, човек. Дай да я. Дай да дай. Гледай сега. Ето тук съм Чакай. напах. Стой, че ще падна. И тук гостите. Цицата да отида да видя как е дъното, защото тук ви не е... Значи, секунда сега. Това не е голям скок за дотсинг. Време за мен. Фрапираща си е височина, много ще се кефи, ако си стисна топките и скоча. Реално скалата, от която трябва да скоча от тук, разстоянието е това. Не знам дали има 10-12 метра, ама това ще бъде предизвикателство за мен. Водата е малко хладна, обаче ние дойдохме малко по-рано. Проверих, няма дъно, дълбоко е, чисто е навсякъде. Като начало ще загрея, елото не е скалия и там, след са малките деца. Ще понаправя няколко салта, дотсинг и после се пристреша да скоча вече от голямата скала. Малко ладна водичката, ама Трябва да добре. несем телефона до една скала е там. Да. Ама да. Сега малко ще ми виждат и ръката. Те. Виждал се наполовина, ама сега той трябва да вземе телефона. Те.
Два събуми се чака обувката. Готов си? Да, сега Може да се върви. кача. Ей, тук малко ти скачват. От тук е гледната точка, ако си спомняте предишните клипове. Сега ще си направя няколко. Ти оттам ли скачаш първо? Оттам, да. Добре, аз малко ще покажа малко бицепсите. Вижте къде са нашите хора. Ето там. Не, ости! Да, Марти, как беше предното? Минито видя телефона си на лента. Я дай на место. Не си усещам дясното кухне. На место ли? Да, ръцете са ми сини. Пише тук. Ай, верно, червени. Я. Много. Марти, ами дай две картешници, бе. А? Две картешници. Сочен гъс. Много стана таски. Шапка ми. Филе хляб с лютеница. Митец. Да направим такова. Идит на филеите. Да. Или фет стафър, да покажем как се готви. Рекох, че... Паднаха, ама няма проблеми, защото ръката е 41 самта. Човек, тук защо е такова? Значи, тук по тези чукули, тук то се лъзна, аз седя и там. Лъзна се падна, тук удари главата в дървото. Значи сега се качвам на скалите, имам идея за как да го заснемем. Долу на скалата, дето бяхме. Долу на скалата, където снимахме. Там ще седи един човек на скалата и горе ще седи също един човек до мен да ме снима как скачвам във водата. За някой не е много голяма височина, обаче ти за мен е фрапиращо и се радвам, че успях. Сега искам още по-високо да скачам. Още ме държи адреналина, целият треперял пърлик си говори. Ако има нещо интересно още да снимам, ще снимам. Момчета малко са бавни и момичето. Ма клипа е изпълнен. Его и пасата на Мартинчо. Вижте какъв е тарикатски. Ма е малко бавен, не може да вари много. 130 коня е горе-долу, 1,9 TDI е пасата. Няма много сила. Мога голф по-вари. Не е ниско кът за такъв скок. Не бе, ниско е, брат. Аз преди колко съм скачал, нищо не правиш по принцип. Кажи тази сцена. Тази сцена са опънали специално за мен. До вечера ще има паркур там. Да, ще правя паркура. Друмев ще е там. Друмев съм го повикал. Специален гост. Засили се от балите на преди някакво салто. Да, От балите. да, давай. От тях. От тях напред едно предно, примерно. Ще направя и аз. Тази странично. Да, ама с раницата. Не бе, виж, Марта примерно от тука. От тука ги прескочи напредно. Да, давай. Дай да направя и аз някакво салто. Верно. Damn. Прогрес, такое, то е как се водиш, бе? То е прогресън за странично. Всичко
тези хора тук, те сега за нас, а ние тук дойдохме реално да ги наглеждаме какво правят, защото тези пари ни се дадат и те. Да, и да не е да откраднат нещо, нали? Ей тук вече, насам. Надолу е пътя. Тук са лайната. До вечера ще идва и певец, ми викнали Преслава. По принцип, засилката от тук, от този камък е много добра, защото тиш много надалече. Обаче дъното се вижда, проверял съм го до кръстата, ще се чупят крака. Тук е пътя, да е направо малки ще правя преди салта. Е, това е местенцето, от тази скаличка се скача, тя не е висока. Е, оттам отсреща също можем да скачаме. Краската от тия са даде там нататък, не е да плува. Отиди си, обувката ми. Важно да е чебицата е тук. Значи планът е следния, да се кача оттам и да стъпя ето тук и да скоча. Мисличко е, да. Другия вариант е да се кача от тук и да скоча. Да, кадрусалка. Имаше една скала, дет не се вижда. Да, точно пред... Нали? Ма е някакво... Страх го е запреднал, ма една чупка по нея. Що е пак чупка? Що? Що залиташ, бе? Що ти залиташ, бе? Имах някаква камера тонки. Ето там ще скачва някъде, ето... Оттам ли бе, Яни? Не, дете там. Долу. Буквално също нас, дете. Тук. Ага. Не, там ще скача. Где се качи, направо ще направим един таймлапс. Айде! Давай! Малко се озорват с скачването. Не е проблем ни тук. Сияница ги чакаме. Видите какво е хубаво тук времето. Пиче, хора се капят. Това беше всичко за днешния ден. Мисля, че доста добре си прикарахме. Доволно даже бих казал. Също така мисля, че много готин клип ще се получи. Сега ще се прибера, ще прехвърля кадрите на компютъра. Ще почна да го обработвам. И като стане готово, ще го видите. И стои да завършим влога.